Що си, моме, те рано ранила и в черни плитки коса оплела? Дали те либе там нейде чака или те майка за вода праща? На тебе, момче, ще отговоря. Нито ме либе там нейде чака, нито ме майка за вода праща. Най-си на празник, момко, отивам. Празник народен, празник Гергьовден. Защо, сестрице, си с нова премяна? Жълтици златни на шия турила, кът чия пееш из плавно поле? На тебе, братче, ще отговоря. Отивам с дружки, просто на поляна. Труса русица, но дай да измия, че днес е празник, празник народен. Най-светъл ден е, ден Гергьовден. Защо невесто пеща си наклала и пресна пита в нея метала? Защо децата си рано дигнала и китка здравец за братка поднала? На теб, стопанино, ще отговоря. И аз и кошарата влез, два колага на рамо излез, остър си нож приготви и за курбан азното заколи, че днес е празник народен, от Бога наречен празник Гергьовден. Защо си, мале, свещица запалила и за молитва ръце си протегнала? Защо на двора не храниш ти пилците и мъдри думи не думаш на внуците? На тебе, сине, ще отговоря. Тъй зная аз, на този празник свещица за здраве да се запаля, молитва към Бога да се отправя, че днес е празник Гергьовден. Нима си, сине, забравил? Ja,
върху угодената земя. В нея се събужда живот, трескав и бърз, който кипи и обновява всичко. Добре дошли на празничния концерт по случай Гергьовден. Да ни е честит празника, да сме здрави и весели, да е плодотворна годината, да има щастие във всеки дом. Запита го, що ми влез, рудо стадо, посред нощ.
да гневи се млад овчарин, да затири рудо стадо, посред нощ, полунощ, да ми пасе ситна трева, да ги пои бистра вода. Агън се блее в росно ливаде, венци извиват пенка и раде. Утре е светъл празник, Гюргьов ден, на всяка жадня, беден, замозен, венец от росни цветя е сложен, че утре ден е светъл Гюргьов ден. Яй, дете се забрави, и от извора за здраве, извор на вода сравнете, и садата нарастете, с цветя ги накричете, с мене се вал поведете, да ги в село заведете, да се сели ни честити и ни вята плодовити. Thank you.
Георги е покровител на стадата. В негова чест се прави курбан. Коли се агне. Кръвта и костите на агнето се заравят в мравуняк, за да се плодят овцете. А децата се начеряват с кръвта му, да са здрави и червени. Цветя, събирани сутринта преди изкръв слънце, се изплитат венци за курбана и за първата изгледа овца в стадото. Битова картина съчетава в себе си веселие и жизнерадост. Празничност, каквато българинът умее да създава. Thank you.
така. Е, така, без да иска. Да. Не, ти какво се бентува така, като глухарчета? Май, май, не се разправя. Що бе? А вън един взема колата на Петров, али го знаеш? На Петров? Кой беше то? Твоята служба един? Ага, и той ме даде. Трябваше ми за 2 часа. Да. И катастрофа. Катастрофа и топ. Е, това е то бързите скорости до това. Карам се аз. До мен една позната имаше. А, срещу мен автобус. Да, срещу мен автобус. Нали, и ти се заглеждаш в, на тази позната, така просто. Далеч, да, позната. В метрото и дрян в автобуса, нали? Какво ти дрян в автобус? Аз свивам на дясно. И дрян в едно дърво. Не в дърво, в един фризерски салон. Слизам аз да видя докъде съм влизнал в витрината. Ама преди това удари ли си главата в стъклото или... Не, слизам аз е. И като слизаш ти пада тухла на главата? Не, никаква тухла, бе. Жена ми. Лови едно шише от този колон и дрян по каса. Чакай, жената откъде излезе тук? Тя от фризерския салон, тя ходила да се фризира. А ти с каска? Ими с каска. Чакай, Митис, нещо... Ти с каска ли караш кола? Виж та, дали ти обяснявам, блъскам се в фризерски салон. Даре, дали е казал някакъв нов закон, че като блъскаш в фризерски салон, трябва да с каска на главата? Не, не, не е изгледа лошо, аз ще кака излезе. Блъскам се, значи една каска от тия да се слушат косите. Ето тук, така ми се надява. Нищо не виждам, блъскам се изразни неща, сляп като Омир. Що като Омир? И Мора не е бил сляп, и аз така как него. Да, бе, да, бе. А, и в същия момент ще документи. Кой бе, жената, че? Не, бе. Катаджията. Е, па катаджия откъде се появи? Сега не го знам. А, ти не си го видял, не да. Не съм го видял, да. Май той беше. Да. В същия момент, мизерник, много трябва така. Тя жената, това са жените, тя продължава не, да боя. Не, не, връзи се това жените. Пошава познатата. Ще лъжи, вика, че си Ергени. А, така. И ме а мен като ми припари... Ма ти си казал, че си Ергени. И ти как искаш? Тя не знаеше, бе. А в този момент нещо ми припари така. От лъжичката, от тя две часа и така, и ме мало ли така, и ти да ги фагаш да ги... Нали ти казах каска бях, а тя каската била включена. И на гравата се включи, че надо пари да пуши. Изгорях, викам, изгорях, край. Ма ти затова ли бе така? Ми, ти как мислиш? Ти ще опреш и режи очи? Няма бе, не се притеснявай се. Доктор, къде ще се оправим? А жена ми продължава да манава. И катаджията па си мисли, че съм получил нервна криза и вика, спокойно бе гражданино, нали няма убийца? Спокойно, така. Дайте му чаша вода. Дават ми чаша вода, пия си пища. Е, такива големи балони излият от устата. Това от нервното напрежение. Аз като се носам така и са пеньоса и шикаш. Абе не от това, бе, не. Абе не фризьорките, зелите сложили шампан от чашата. И аз пия пища, изгорях. И в този момент се сетиха, хвана катаджията, му замири се нещо. Вика, господа, нещо наистина мириш. И аз викам, каската. И с едиката изключиха. На жената контакта, да? Не, на каската. Да, да. А, на каската контакта. Ало, леко ми за малко. Само за малко. Почнава познатата сега. Да те налага и тя в някой стол, сигурно така. Не, не срещната си чанта. Чакай ли. Ти нали не виждаш сега, ти си като мир и сега в един момент почната среща за чанта. Как какво значи? Еми катаджията вика, госпожо, не дайте видите граждани на срещата си чанта. А мен точно в този момент ми припари пак. Да, не са включили пак? Не, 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 не. Тоя път вече... Ядосът. Аз да не съм някакъв бокс от чувал. Така ли? Това да е види рица. Блъск. Така ли? Права седи шамар. На жената. Права седи на полнатата. Не, на катаджията. Що по на катаджията? Еми не виждам, обяснявам аз. Гражданин очаквай. Посягаш на служено лице. И аз му обяснявам, чакай бе господин полицай. Лошо, лошо. Нищо не виждам. Каската. И в този момент дойде в женист. Ти сигурно не можеш да караш колата от тази да се клещила във... Абе, ние изкарахме, ама. Той ще режи каска. И пожарата си жена. Ниско. Няма как. Дърпада. И пожарата. Ти си предизвикал и пожар? Не. Ми той режи с жена, он е полива с каска. Нали, с водата. Да не се запали нещо. Уклажно. И като свали каската, какво мислиш? И какво мисля? Бинтовата? Е, бинтовата. И какво мислиш? И какво мисля? Ката джета ти дупче то лова? Еми на дупче, и какво мисля? Плачи си глобата? Абе, платих се, горе, тройно там, няма значение. Това не било моята жена, бе. Не беше тя. Как ли била твоята жена? Еми, нали бях с колата на Петров? Е, колко ти бил с колата? Еми, жена му била там и като съм се обласнал и тя видяла номера и си казала, гледай го, това моя по-бре.
Гледай, как да помислил за Петров. Да, бе, ти катастрофа. Ще види ти приличате изобщо, бати с каската. Еми аз с каската, да ви. Той преши в такъв един бати. Еми аз не съм. Бати вече ще си приличате, като можеш. Вече ще си приличате. Ще се объркам и се. Живи като свалим това. Не. Това е голяма катастрофа. Луков, не ти препоръчвам, Луков. Страшна катастрофа. Да чукна. Да не му се случва на никакъв. Това е голяма катастрофа. Thank you.
навсякъде живот и шум. Нивята се пробуждат за своите юнаци, препълнени от тъпкания друг от работливите селяци. Роден дом, тъй свиден и мил, и за царските палати не бихте сменил. Корен, това е човешката сила, това е смисъла, това е любовта, това е началото за всяка жива твар. Oh,
Благодаря. Къде е вашето синче? На училище, скъпа. Още ли няма? Привет, бачкато ми! Здравейте ме, брат Лин. Милице. Как е? Как ми на днешния ден, мамче? Какво ще ми зарадваш? Какво ти вие ме зарадваш? Манче, не бе това бележник, ученическа помища. По-културно, тате. Явиш ти. Я да погледнем какво е. Гле. Шумицата да е издета, кобра смотана. Кобра смотана, погледни. Гле. Двамата ще отидем, манче. Такова поетично зачинение бях написал още когато бях първи курс в долу да ми тази уния бързоразливост. Ма как такова съчинение? Ти написа такова съчинение и тя да ми напиши единица. Е, ти колко искаш да ми пиши? Тя горила. Ще ме запомни тя мене. Запомни? Ще отида при директора. Добре? О, не. Не даваме с него. Направо при министъра ще вида. Ще ме запомни тя мене. Да си напиши тя за толкова шестици. Шестици единица. Не ми харесва, защото е тъпа като талпа е тъп. Какво не ми харесва? Да лош. Какво не ми харесва, питам аз? Виж как. Аз това, ако бях го дал в някой вестник, щеш да на такъв шедьовър, щеш да ми казват мерти и благодаря даш. А да, тя? Грамота ще я дадам, знаеш. И папе ме дал. Добра мърсна. Я, дай там, ще да прочити. Я. Чети, бе. Я. Прочити го на майките, да чуй как си. Прочити. Да чуй, мама, какво ти написал ти. Как си? Кое? Кое? Няма. Ай, чети. Беше чуден есенен ден. Чуден. Още от първото изречение се вижда, че това е нещо голямо, нещо събитие. Златожълтите листа на дърветата падаха снежен шепот и изтелеха пред нозете ни омаян природен килим. Направо, гениално! Великолепно! Такова сравнение. Бали от сиви облаци. Още веднага са гробвати да носят към уния сиви облаци и ти си мислиш, къде? Нашето щастливо изговорно семейство вървеше през Десената гора по асфалтираната алея и слушаше захватното чуроликането на бойните птици, представени главно от бръците и чернокрилите гарвани. Рееше погледи нашето мило семейство бездънните сини небеса. Боже, добре! Та ти си бил цял поет! Такова слово! Мамче, слушай, я бъде идеята на нашата домашна, че така ми се изопна енергията къде някой струни на виолончел, ще получи инфаркт. Лъхни, бе! Лъхни там, гледаш на плюскаш! Помисли за небето! Мисля, нали съм го съм подсказал да пиши? Какво си му подсказал? И аз ще си да видим, като отидем при министъра, за стъпици таки ще използваме там. Колко хубаво, чакай, колко хубаво нещо възкликва нашето отговорно семейство и вдишва дълбоко укрепващия мирен озон. И освежени и ободрени от майката природа запяваме хорово масови песни. Ма какво иска тя, бе? Ма гледайте какво е красива работа, какво иска тя? Чти. Вървим и пеем и не след много приближаваме до една скара бира. Наоколо се носи чуден аромат на печени кебапчета. Какво? Печени кебапчета. Какво значи това? Еми кебапчета, това. Кебапчета и? Как? Нали съчинението завършваше с патриотични песни? Какво е това? Кебапчета. И аз така мислих, но той автора го продължил без да ми се обаде. Или бе? Да. И? Чакай малко. Вижте сега, вие по това време, когато да почнаме да го пишем, дойде комшият. С една прояската, Милба. Еми, той сигурно тази така продължил, така бе, малко е писал. Така, и аз ще искам да чуя аз бе. Ще ви разпомня. Това накрая е ясно по-държавно, да го чете. Не. Че ти си не. Абе, то малко.
Чети си, нали? Абе, те, бе. Оказва се, че продавачът на павилиончето е стара пап. Така се натури униемите неврозни кюфтенца. Та като извади една студена грозданка, идеше ми да го разцелувам. Ама за да не надуши мамчето, намигнах му да ми я налива в шишенца от швец. И хайерно, хазе, хатри, а мамчето не загрява. Ааа, значи такова било съчинението. Не, баш. Аз не загрявам, сега ще те заклея. Чакай, ма чакай, аз не съм. Чакай, ма. И после да пъпта нашата. Няма такова нещо, че съм го писала. Е, как да не си го писал ти? Ми, няма, че ще е. Ти като се насилка с тоня твоя дете, не дай какво правите, не дай какво вършите. Дотека на тебе, чака вече ме, чак вече, кажи ли пиене, живи пиене, това ме. Чакай, лъжи, не е ме. Какво не е, бе, какво не е? Това ще не съм видел никъде, какво? Не, не, дай. И я да, дай да почита края на съчинението. Дай да се правя. Да. Така. Мамчето излезе да се поразтърчи. И в този момент, като нахълтаха с смях две засукани мамички, акъла ми взеха. Протестирам какво? Акъла ми взеха. Ти ли си писал, бе? Ти ли си писал? Не съм го писал. Казвай да е страна, е развратни така. Мръсни, упрочни, идиот! Мамче, аз мамче, тази твоята учителка добичка. Какво каза тя? Не искаш ли да изключи? Не, и сам една единица и каза двамата да върите утре. Добре, ще върва. Ами няма да върва, да върви той. Да върви той да кажеш го е стал. Ще върши. Добре, бе, мамче. Ма ти си мал златна, безгласна госпожа, бе. Ма те такива днес така рядко се раждат, бе. Ма да, бе. Ти си съветил на мене. Добър и великолепен. Аз сега ще подварвам. Не на камера. Не, направо при директор ще бъдам. Не, при министър. Не, при Петър Стоянов ще бъдам. Аз ще бъдам при нея. А ти при директор. Сън се приготви Гергьовския кравай. Често наричан овчарник или кошара. Украсява се с моделирани от тестото символи на овце и друга жива стока. Кравая се отнася на кошарата и се дава на овчаря. Централно място взема и черковната служба за благославяне на курбаните. След черковния водосвет се играе Гергьовско хоро само от жени. Да. После, нали сега е модерно, аз
какъв си езикът. Ама тук... Айде, стига си с благани. Тук има всякакви. Няма те сега. Млъкни. И рома. Млъкни, не помни. Ние сега имаме нашата традиция. Има пет. Има. А, три. Има, нема. Пет. Пет. Има, нема, има, нема, море, има, има, кога нема, море, нема, нема, само на зе. И? Сина. Да. И аз сакам да ви кажем нещо. Я кажи, кажи. За една Калинка. Калинка. От една била на моста на Струм. И какво направила? Да си кърши лилек. И? Да си кърши лилек. От една много ви се светят. И къде пак няма? Острова! Не, не би скаров гигент на мостата. Но що ма срами се, ма? О, нашата за срами. Стига, унага, стига, дай! Лей. Дай ни и пет песента, за да разбере народът за какво сме правили. Добре. Ади не се срами вече, почваме да пееме. Не, дай, дружки. Калина Лиля. Три. Калина Лиля, каршила леле, каршила та голомила. На брег на Струма до моста е, пусто се се го троши. Калина Струма паднала леле, сал се за корен панала. Витала та заплакала леле, ела ме мале извади. Дочуя махята дойде леле, поплака па си отиде. Ела ме тате извади леле, дочуя татота дойде. Потоя тато поплака леле, па тръгна да си отиде. Ела ме либе извади леле, дочуя либета дойде. Размота пояс от кръсто леле, хвърли му краю Струма. Паси Калина извади леле, е криве пак роливе. А ти се мумава! Имам човек, сега ще ви кара, а они са ти ви! Е, пали сме от сфера по длинен. Я се вземете инструменто. Хайде! Ние сме малко филихармонистки. Струмни! Калинка! Чакайте сега да ви кажа. Клавишни! Она... Като отидоме в странство, и като не арца един германец, и като зема и ни качи на ветре, па пътували, и научим една песен от него. И стигнаме до гиген! Това беше марето там! От Искаро! Оттатък брего! А чакай да кажа и аз нещо, ма! Не. Ударни! Ударни! Мощно! Тежка категория! Па чакай да кажа аз, ма! Ние се возили на Мерседесо, мамейкото си ми залегна на сърцето, онова червено Ферари! Ай, закачи на трактор, бълдозер! И за сега така не съм вика, червена. А я кажете какво да прави с бълдозер? Да. Я бех... Лица! Обърка с колосните. Я бех пила една бира. Мога ли се? И като закачи на това и камезето, лензето, не знам как беше. На валяко. И прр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 рr. Потребляваш ли кулхол? Не те пуска да караш. Даже и за нивите. Точка! Да, дай точка! Дай точка! Аде! Бяло! Словишни! Първа! Тънка! Три! Тънка! Три, трети, пет! Бял, бял, мерседес! Бял, бял, мерседес! Бял, мерседес, ме презвезда и ота име и бял, но се не не върви. Бял, мерседес, пак ми бял, Утре е пело, при нас и отива, но ах не закапна със кет. Пълня колата и не
голямци, с ръководител Вили Мочков, ще изпълни танците. Военец, хореография Вили Мочков, музика народна. И северняшки танц, хореография Вили Мочков, музика народна.
Yeah.
Гьотер. Благодаря ви, че бяхте с нас и до нови срещи! Thank you.